Хей ти, да, точно ти, който ме гледаш сега, който ме чуваш. Не се отчаивай, не се отчаивай, защото Исус има надежда за теб, защото има Исус бъдеще за теб, има мисли, Неговите мисли за теб са за бъдеще, за добро и за да ти даде надежда в себе си. Укрепи се във вярата си в Господ Исус, издигни се, стани, ако си паднал, стани, не допускай да дойде огорчение, не допускай да дойде съмнение. От петъщам всяко съмнение да бъде разчупено в името на Исус. Издигни вярата си в Господ Исус, издигни щита на вярата си и угаси всяка една огнена стрела, която идва към теб. Те ще паднат, няма да устоят на Божието присъствие, който е в тебе. Изпълвай се с духа на Господа, изпълвай се с Святия Дух, изпълвай се с силата на Бога, изпълвай се с огън, изпълвай се с огън, изпълвай се с огън и където стъпи ногата ти, огъня да слиза, и където стъпи ногата ти, да падат окови, хомоти, ветриги. Потъди помазанието, който е вътре от тебе. Издигни гласа си, не дей да мълчиш, не дей да тъжиш, не дей да се свиваш, не се свивай. Изправи се, ти си дете на Господа, ти си дете на Господа, ти си дете на Господа. Осъзнай се каква власт ти дал Исус, какъв авторитет, каква позиция на сила, на власт, защото е писано: ето давам ви сила и власт на цялата сила на врага, и дявол е под нозете ти, Сатана е под нозете ти, той е баща на лъжата, в него няма никаква истина и той те лъже, че с теб е погубено, че ти не ставаш за нищо, че ти няма да успееш, но аз ти казвам, ти ще успееш, от тебе става всичко, защото Бог е в теб, Бог има добро бъдеще за теб, с Бога си силен, с Бога си силен, този, който живее в теб е много по-силен от този, който живее в света. В теб живее Бог. Изповядай името на Господа, приеми го, покай се, ходи на църква, в името на Исус, и аз освобождавам сила от теб, освобождавам сила на духа, освобождавам проби в името на Исус, и аз пророкувам тия сухи кости да оживеят, нека да оживеят, пророкувам възстановяване в живота ти, възстановяване в семейството ти, възстановяване в здравето ти, всяка на немощ, всяка на болка, всяка на болест да изсъхне точно сега в името на Исус. Хвали Господа, издигни Господа, не издигай проблема си, не говори за проблема си, говори за избавлението, говори за Господа, декларирай Господа, защото Той е този, който те избавя, защото този, който прославя името си в теб. Ти си създаден за цел, ти си мисия, Господна мисия тук на тази земя. Бог има мисия за теб, Бог има съдба за теб, Бог има призив, служение за теб, и аз те благославям, нека да паднат оковите, хомотите, ветригите, бъди освободен от всичко светско, от всичко нечисто, от всичко плътско, от всичко демонично, бъди освободен в името на Исус, бъди освободен за да служиш на Господа, бъди освободен за да го хвалиш, бъди свободен да го издигаш. Казвай на Господа, любя те, Господи, обичам те, Господи, любов моя, сила моя, крепост моя, избавител мой. Халелуя, и костите ти ще се възрадват в Господа, и силата ти ще се поднови. Халеманти лекенелеятлей, шикаламаталеятлей, шикаламати лекенелементалея сая. Халелуя, текандолото, халеманти лехето. Jesus Елохим, халелуя, Бог изцелител, Бог снабдител, Бог съживител. Моля се за твоето ходене с Бог. Стани, ходи, шикаламанте лекенделията, и шаламанталият какандо, шикандат менталият лекенде. Прости на всеки един, освободи сърцето си, прости, за да ти бъде простено. Шаламантелият, каманталият, каканделият. Моля те, Господи, в името на Исус, всеки, който ще чуе, ще гледа този видеоклип, да бъде запален в духа, Господи, да бъде съживен, да
бъде възкресен. Ти няма да умреш. Ти няма да умреш, но ще живееш. О, в името на Исус, то щупваме всяка една диагноза. Шика да мате лекенде лебия таба тепете филия табантие лекендо. О, Бог казва, че ти си изцелен. Словото казва, изцелен съм чрез раните и кръвта на Исус. Ние сме изцелени. Платена и цена, вземи изцелението си. Вземи изцелението си, вземи освобождението си. Кажи, аз съм изцелен, аз съм освободен, аз съм благословен, аз съм осветен, в мен живее Бог. Ела, Господи, живее в мен, освободи ме, Господи. Халелуя. Шикаламанти рекенделия табасая. Защото Неговата воля е ти да бъдеш спасен, ти да бъдеш изцелен, ти да бъдеш освободен, ти да бъдеш услужен в Господа. Шикаламанти рекенделия табасая. Шикаламанти рекенделия табатафая. Еламанти лехет табатефибилият какабасая. Всичко това, което те преследва като немощи, като болки, като демонични сили, аз заповядвам да напусна живота ти и да спра да те преследват в името на Исус. Нека ангелите на Господа да бъдат освободени за теб и за дома ти. Точно сега шаля маталея табасая, шикала маталея кенделе менталия сано, сенделе менталия кенделе табасая. О, шаба ба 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 ба. Аз знам, че сега падат окови, падат хомоти, падат вериги, болести на диабет, на астма, на коклюш, на катаракс, болести на лимфните възли, на щитовидна жлеза, на гастрити да изсъхна. Шикаламанта или кенделия табасая. О, психиката да бъде изцелена. Шапаламанта либе сибидията камонтеле менталия тъй. Шиката пат фибилия тодо. Шикаламанта леят таматули калементе. Халелуя, о, алелуя, о, алелуя, о, алелуя. Благословен бъди Господи. Халелуя, халелуя, халелуя. Шикаламанта лехедо, елеманте лехедо, елеманте лехедо, шикаламанте лехедо. И стале менталият лехендолиот. Стале монтолият менталият лементая тая басая. Ние, аз и моят дом ще живеем в Господа. Ще живеем в дома на Господа. Халелуя. Те дома ти ще бъдете спасени. Викай към Господа, покай се, приеми Исус, ходи с Господа, стой в чистота, стой в святост. Але баса, але манталия, тебе сей, има избавление за теб, има шанс за теб, шансът е Исус, Той дава шанс, Той те издига, Той те повдига. И ако си съгрешил, и ако си съгрешил отново, стани, покай се, защото Той е щедър да прощава, Той е щедър да показва милост. Халелуя. Шикаламантеле кенделия тъй, шикаламантеле тъй, шикаламантеле сей. Всяка една демонична лъжа да падне. О, истината нека да те освободи. Приеми Словото на Господа в сърцето си, в живота си. Халелуя. Халамантеле кенделе менталебе сей. Ти имаш живот, твой живот е в Господа. Халебасанделе менталебе сей. Далеч от Господа, вън от Господа няма нищо добро за теб и за мен. В Господа е всичко това, от което имаме нужда. От манталея, о напояване, нека Бог да те напои, нека да те напои, сухата земя да бъде напоена от живата вода. Халелуя, шикаламанте лехено любот, тоботе фибилия кабасе. И ако ти си в изсъхване, ако ти си в процес в изсъхване, ако изсъхваш, нека да дойде наторяване, да дойде съживление и напояване. Халаманте лехено лоле, лика басая. Халелуя! Хвалите Господи, хвалите душата ми, издигате сърцето ми, всичко в мен те хвали, защото ти го заслужаваш. Душата ми вика към тебе, о Исусе от Назарет, душата ми вика към тебе. Покажи свято небе, сила дай на своята църква, Исусе. Халелуя! Шиката фата батата пати фебелея тандели менталият лекенда.
Ошафале хендо любот тамантиле хето. Халелуя. Бъди свободен, бъди свободна. О, шаля баба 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 баба. Ти ще успееш, ти ще живееш, ти ще бъдеш спасен. Покатливам те с кръвта на Исус. В името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин, амин, амин.